Софийската опера представя мюзикълът «Звукът на музиката» от Ричард Роджерс по текст на Оскар Хамерстайн II. Историята на гувернантката Мария, капитан фон Трап и седемте деца, за които тя се грижи, ще завладее сцената на Софийската опера и балет на 7, 13 и 14 април. Очаквайте «Звукът на музиката» в Софийската опера. «Звукът на музиката» се представя по договор с Concord Theatricals LTD от името на Rogers and Hammerstein Organization.